господин или доктор Костов. Кратък структурен анализ на завета. Светослав Костов. Прекрасно подготвен доклад на брат Филип. Аз се чувствам даже не добре подготвен. Но искам да приветствам всички души, които днес тук ни е събрало желанието да изучим един метод, чрез който да влезем във връзка с светлината, метод, чрез който да влезем във връзка с Господа. Учителя казва, че тази школа е школа на противоречия. И всяко противоречие е условие да се научи една истина. Така че, ако кажа нещо, което противоречи с казаното до сега, моля, приемайте го като благодат. Цитат от учителя 1912 година, когато дава съвета. Този метод е методът на Христос. И като такъв, резултатите му ще бъдат прекрасни. Въпреки, че на вид е много прост. Ще повторя последното изречение. Въпреки, че на вид е много прост. Аз вярвам, че този метод, въпреки, че може би мисля от гледна точка на детето, за нас е най-възможно упростения вариант за работа с краските, за свързване с духовете на светлината, да влизане в жив съзнателен контакт с Господа. Аз вярвам, че този метод за нас все още малко или много е доста недостъпен. Мисля, че няма нужда да се доказвам в историята, винаги когато се дава нещо не гениално, а нещо от много по-висша рамка, значително за еволюцията на човечеството. Най-малко 100 години са необходими, докато хората разберат въобще за какво става въпрос. Затова, обаче, поздравявам всички нас с днешния ден, защото вярвам, че всичките знания, опитности и информация, които днес тук ще бъдат обменени, ще сложат едно ново начало в работа с този метод. Ще отворят една врата вече за масата хора, които да могат действително да намерят нещо, което действително да говори директно с тяхната душа и да напредват в работата с метода. Какво имам предвид? Сутринта бях една предвид ме се избира, нещо май съм предракна, ми извините. Както казах, не съм така добре подготвен, ще ми изчаквате винаги да си търсите цитатите, които ми трябва. Следващия цитат, който искам да прочета, е следният. Учителят, нали, трябва да даде модел на ученика. Аз имам вече един модел, който трябва да имате предвид, за да знаете какво трябва да правите. Пипнишком няма да ходите. Модел има и според този модел трябва да ходите. Тези думи учители ги дават 22 година, когато отваря младежкия клас. И още, когато отваря школата. 10 години преди това, пак на събора в Търново на 15 август, казва: тъкмо тия работи, с които Христос иска да урегулира, и тази именно схема, която ви се дава, ще ви направи свободни. Тази именно схема, която ви се дава. В този цитат, недвусмислено за мен, учителя нарича завета схема. Значи там има отражение на известна структура, известен модел. И отново 22 година цитата припомням, който прочетох преди това. Модел трябва да има. Тук се казва схема. Завета е една схема. Схема на какво? Ще прочета също един цитат. Христос е който чака да ни покаже принципите, които обхващат живота. И които принципи са от твърде съществено естество. Това пак, което дава съвета. Тоест, чрез тази схема, ние трябва да разберем принципи, които обхващат живота. Светлината представлява проявлението на Бога. Да изучаваме светлината означава да изучаваме самото проявление, самото битие. Аз лично, в моят кратък анализ,
Разглеждам структурата на завета като една схема на битието, като едно отражение на схемата на битието, чрез която ние можем да влезем във връзка с всички същества, всички иерархии. Само никой не обясни тук как да си сменям картини срещу. Къде? Ето това? Ага. Това е една стара схема на битието, която всички познаваме от Кабалата. Това е дървото на живота. Ще ми извините, че е малко неясно, но това беше най-доброто, което можах да намеря. Леко е размазана. Това е въжало, още при старите евреи, пък и до ден днешен, като един окултен мистичен модел. Една схема на битието. Да видим как се отсъства тя с завета. Къде там намираме връзка? Как? Аха. Аз мисля, че ще остана човек с южен възел в Козирог и ще продължа да показвам с... Наскоро ми подариха мобилен телефон и днес го загубих. Всяко проявление се състои е процес на поляризация. Там винаги има взаимодействие на два принципа. Тези два принципа, в зависимост на кое ниво ги разглеждаме, могат да бъдат наречени по различен начин. В нашето тяло аз се състоя от тяло и дух. Това е един факт. В духовния свят, в процес на изграждане на битието, има два закона, които управляват. Закон на разширение и закон на смаляване. В божественото поле имаме принцип на светлината и принцип на тъмнината, принцип на доброто и злото. Също така, можем да наречем тези два закона в духовния свят, закон на разширение и закон на смаляване. В Библията ги наричат дървото на живота и дървото за познание на добро и зло. Ще започна в скоби, преди да продължа всъщност, да кажа какво правя в момента. В книжката, която организаторите на комитета как грижливо са отпечатали и са направили, може да се прочете детайлно анализа, който съм направил. А сега по-скоро ще отделя малко повече време на това да кажа защо е важно да правим анализ на тази структура. От Цареградската Библия, апостол Павел към Галатяни, 5 глава, предпоследна, от 17 стих нататък. Защото плътта походства противното на духа, а духът противното на плътта. А те се противят едно на друго, така щото да не правите това, което искате. И делата на плътта са явни. Прелюбодеяние, блуд, нечистота, похотливост, идолослужение, чародейство, вражди, разпри, ревнования, ярости, крамоли, раздори, ереси, зависти, убийство, пиянства, кощунства и подобните на тях. И малко по-нататък. А плодът на духът е любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милосърдие, вяра, кротост, въздържание. Против такива няма закон. За мен е това, на това място апостол Павел прави едно структурно олицетворяване на двете дървета. Дървото на живота, дума, която е една, живот, и дървото за познание на добро и зло. Дърво на нещо, което е поляризирано. Тук виждаме, от Кабалата знаем, това е дървото на живота, че има 9 ангелски иерархии. Горните 3, които са горното небе, средните 3 и долните 3. Тук са човешките съвършения. Това е дървото на живота. Дървото за познание доброто и злото, според окултната наука е същата структура, но като един вид може да се го представим като едно гледално отражение. Искам сега да прочета точка по точка тези плодове на духа и тези дела на плътта. За да видим закономерността между тях. Ще почна отдолу нагоре, в обратната последователност. Последният плод на духа е въздържание. Ако ние нямаме въздържание, тогава ще вършим кощунства и подобните на тях. Нагоре по стълбицата. Осмият е кротост. Ако не сме кротки, ще вършим убийства и пиянства. Седмият е вяра. Ако нямаме вяра, ще имаме лъжливи вярвания, т.е. ереси и зависти.
Шестият – милосърдие. Ако не сме милосърдни, ще правим крамоли и раздори. Петият е благост. Ако нямаме благост, ще имаме ревнование и ярости. Четвъртият е дълготърпение. Ако не сме дълготърпеливи, ще правим вражди и разпри. Третият плод е мир, т.е. единение с Бога. Ако го нямаме това, ще търсим Бога отвън, т.е. идолослужение, чародейство. Вторият плод е радост, за която учителя казва, че качеството на децата. Трябва да сме чисти и невинни като децата, за да можем да живеем истинската радост. Ако нямаме радостта, ще имаме нечистота, похотливост. И първият плод на духа е любов. Ако нямаме този плод, ще имаме прелюбодеяние, блуд. За мен лично тази структура е ясна. Има 9 плод на духа, които са по една дума, и 9 двойки дела на плътта, които са по две. Това са двете дървета. Дървото на живота и дървото за познание добро и зло. Според Емануел Сведенборг, един ясновидец, който е получил признанието на учителя, тази част от дървото на живота, която е корена, която са човешките души, които са семето, посядни в материята, от тях излитат двете дървета. От тях идват соковете за пускане на корените, което е дървото за познание на добро и зло, и от тях излизат соковете за израстване на дървото на живота. Тоест, ние имаме една много отговорна задача. Ние разпределяме соковете, в кое дърво ще отидат. И чрез нашите мисли, чувства и постъпки, ние определяме кое дърво ще подхранваме. Завета от цветните очи на светлината започва с плодът на духът. Тоест, това е един метод за връзка с бялото братство, с дървото на живота. Това е един модел, в който ние изцяло се определяме, че нашето съществуване ще служи на дървото на живота. Един цитат, който да подкрепи това, само го намеря. Отново цитата, който прочетах, но и малко по-нататък ще продължа. Този метод е методът на Христос. И като такъв резултатите му ще бъдат прекрасни. Въпреки че на вид е много прост. И щом по този начин образуваме хармония помежду си, ще се свържат с бялото братство. Тоест, ще се свържем с бялото братство, с дървото на живота. И преди да премина конкретно към структурния анализ, който ще го синтезирам наистина много накратко, искам още повече да помогна да разберем тази схема, която за мен ще е ключ към разбирането на много неща от Завета. Всеки от нас има молитвеник и там след Отче наш има добрата молитва, за която учителя казва, че като кажеш добрата молитва, минаваш през 10 порти. Кои са тези 10 порти? Това са 9 ангелски иерархии и човешките души. Искам заедно сега пред вас, аз ще кажа добрата молитва, да проследим този възход в молитвата и да разберем малко повече за нас, които стоят най-горе. Човешките души се обръщат в молитва. Господи, Боже наш, благи ни небесни баща, който си ни подарил живот и здраве да се радваме. Молим Ти се, изпроводи ни духът си, да ни пази и закриля от всяко зло и лукаво помишление. Научи ни да правим Твоята воля, да осветяваме Твоето име и да Те славословим винаги. Осветявай духът ни, просвещавай сърцата и умът ни, да пазим Твоите заповеди и повеления. Вдъхвай в нас с присъствието си чистите си мисли и ни опътвай да Ти служим с радост. Живота си, който посвещаваме на Тебе, за доброто на нашите братя и ближни, Ти благославяй. Помагай ни, съдействай ни, да растем във всяко познание и мъдрост, да се учим от Твоето Слово и да пребъдваме в Твоята истина. Ръководи ни във всичко, което мислим и вършим за Твоето име, да е за успеха на Царството на земята. Храни душите ни с небесния си хляб и укрепявай ни със силата си, за да успяваме в живота си. И като ни даваш всичките Твои благословения, приложи любовта си,
Защото така, след като стигнем приложи любовта си и там горе, с серафимите, братите на любовта, след като кажем това, ние вече излизаме от дървото на живота и се свързваме с Троицата. Син, Дух и Баща. Синът представлява царството, Духът представлява силата, а Бащата славата. Защото е Твое царството и силата и славата. За винаги. Знакът за вечността и Амин. Или поставено има една свещена дума Аин. Аин и Амин, аз ги разглеждам като една и съща дума. За съжаление, аз не знаех, че днес ще говоря за това нещо. Имам извадка точно от беседа, която в момента няма, но който има интерес, ще му я дам след като се върна в Германия, където учителят казва, че Амин или Амен, което е в западните народи, е една свещена дума за назоваване на абсолютното. До скончанието на века, 8 беседа от 8 серия. Благодаря. Не ги излъчва същия лъч. Сега, да преминем нататък. Само да попитам, има ли възможност да сложа две снимки едновременно? Не, добре. Тук имаме Слово Божие. Връщаме се и виждаме тук буквите, което е Слово. Словото е началото на проявлението. Тази схема представлява как от Божествения свят слиза абсолютната светлина, от абсолютното, не от Божествения свят, от абсолютното, слиза светлината, която влиза в обективния Бог, в Троицата и там се пречупва. Ако това го разглеждаме като проявения Господ Бог, или може би като Христос, тогава Той, който развързва седемте печата, това е като една призма, която пречупва абсолютната светлина, която нито мога да я нарека бяла, нито светлина, нито нищо, която пречупва абсолютното, от което пречупване се излизат седемте краски, седемте духа. И от тях се раждат деветте ангелски иерархии. От тази светлина, която е разпроводена по всичката земя, излизат тези 9 духа. И тук виждаме, който има 7-те духове Божии и 7-те звезди. Слово Божие, Бог и Дух, Бог вечен, Троицата. Който има 7-те духове Божии и 7-те звезди, дъгата, която се пречупва през тази Троица. И оттам идват изброени 10 духа, а пък се пише, че са 7. Това е едно противоречие, на което всеки един от нас се е натъквал и аз лично обяснявам чрез тази схема. Ето ги 7-те духа, разпоредени по всичката земя. Духът на любовта, духът на живота, духът на светостта, духът на мъдростта. Даже мога кратко да ви кажа с цитати от учителя, че така серафимите са братя на любовта, това е духът на любовта. Херовимите са братя на хармонията, духът на живота. Престолите са братя на волята, там е духът на светостта. Господствата са братя на интелигентността и разумността. Учителя дава тук духът на мъдростта. Силите са братя на движението, духът на душата. Властите са братя на формата. Тук е духът на истината. Формата като външен израз на истината. Формите в света. И тук има, аз вече споменах, това са трите небеса. Горно небе, тази тройка е средно небе и тази тройка е долно небе. И в долното небе имаме, това не е противоречие, само да кажа, това, което още не съм изрекал, не е противоречие, че най-висшите духове слизат най-долу. Защото следеше лесно да се качиш и трудно, трябва да имаш силен дръб. Затова колкото е по-висш духът, толкова по-долу може да слезе. Тук, това долното небе, което е при хората, е третото небе на начала, архангели и ангели. Те са тези, които пряко са в контакт с живота на човека. Пряко. И ние сме пряко в контакт с тях. Тук се пада духът на силата, фиолетовата краска, за която се казва, че чрез нея се извърши спасението на човечеството. Тези тук ни крепят. Духът на благодата отговаря за ангелите, които са братята на огъня. Духът Христов е за ангелите, които са слезли най-долу до физическото поле. Те са слезли до етерното поле. С тях всеки един ангел в конкретна връзка с една човешка душа. Това е етерно поле, в което е слязал и Христос. И най-долу при съвършените човешки души слизаме, което четеме от 5-та страница, Святия Дух, който слиза най-долу. Които са те духове Божии разпределени по всичката земя. Отново се връщам към тази структура. Сега мога конкретно вече да премина към структурния анализ. За съжаление, няма никакъв часовник,
някой може да ми каже къде съм стигнал с времето? Превишил. С 15. Добре, продължавам. Вече ми кажете това да си чек може би. Добре, благодаря. 12% или по двете общо? 12% или? Да не още 12%. Аз мога да говоря. Има време. Аз искам само да кажа, че съм добре с две теми, въпреки че бях готвил една за конференцията, защото имаше голям интерес да споделя нещо по втората, но няма да свърша едната и да почна другата, но съм подготвил едно общо изложение, в което ще бъдат преплетени и двете. Така. Сега да погледнем тази схема, която за мен е схема на книжката на Завета. Имаме абсолютното поле, в което ние не влизаме в никакъв достъп. Имаме Божествения свят, където е Троицата. Там, в Завета, имаме 3 начални страници, които са въвеждащите начални страници. После имаме основен дял в Завета, от 5 до 60 страница, където имаме текста, който е за 9 духа, който е за 7 краски. Най-накрая, като трети дял, имаме заповедта на Учителя, която изобразява съвършеният човек в образ и подобие Божие, което след малко ще разбира малко по-подробно. Това введение тези 3 страници, сега всеки може да прочете в книжката, каквото съм писал, ще се спра на централния текст. На 3 части на втория дял, което е основният текст на Завета. Както виждате, тук е разделено на 3 и всяко в тях, в себе си, също се състои от 3. Завета има 3 дяла, 3 части тази втора част. Първата част няма заглавие.